Сигурно сте чули, че новият формат на Игри на волята ще съдържа All Stars звезди, както и ще има победители за мъже и за жени. Сега ще ви кажа защо според мен предаването може би е в своят край. Може и да не съм прав, но нека ви споделя моите разсъждения. От няколко години бях кандидатствал за кастинг и никога до сега не бяха ми се обаждали и не бяха се свързвали с мен. Тази година се свързаха с мен и ме поканиха, и то не е още в началото, когато започват кастингите, а в края, което беше някъде април месец, края на април. И съответно аз реших да отида, макар че вече си мислех, че всичко е свършило с кастингите. Когато отидох, имаше хора, но въпреки това не продължих напред. След това вторият кастинг, който вече беше много напреднал и знаех, че предаването започва края на май месец, началото на юни, но сега виждам, че юли месец започва. Седмица след като не ме допуснаха до втория кастинг, по новините казаха, че продължават да набират кандидати за Игри на волята новия сезон, което беше супер странно, защото те ги набират още от края на предишния сезон, т.е. от септември, и продължават явно до май, което за мен ми показва, че хората може би не са избрали правилните хора или няма точно това, което търсят. И съответно, когато преди години пък участвах на кастинг за Survivor и съответно не беше обявено, че ще има звезди, така да кажем, в предаването, но след явяването на нормални хора, също допускайки ме до втори кръг и след това не продължавайки напред, решиха, че предаването ще бъде само с звезди. Съответно, отидаха най-големите звезди на България, Благо, Джизъса, Чефо и всякакви други шантави инфлуенсъри. В крайна сметка това беше и последния сезон на Survivor. Повече нямаше епизод. Разбрахте за какво става въпрос. Защо си мисля, че може би това е края или залеза на Игри на волята? Другото нещо, което забелязах е, че когато бяхме там, те ни попитаха дали бихте искали да има кастинги във вашия град. Когато едно предаване има голям интерес към него, хората ходят и се блъскат там, идват от цял свят, дори цял свят, от всички градове, ходят до София, за да ходят на кастинг, защото има голям хайп. Но в един момент, когато те обмислят варианти, в които да има кастинги в различни градове, това означава, че може би вече самият интерес не е чак толкова голям и самият кастинг не е толкова интересен и разнообразен с хора, които може би да представляват интерес. И викайки старите звезди и муцуни, просто за мен означава, така си мисля, че може би предаването е в някакъв вид застой. Дано да не е така, ще видим.